Добре. Това е керамична фигурка. Да! Това е възглавница. Да! Какво е това? Някаква кошничка е това. Добре. Не е кошничка. Не знам. Някаква картина, такава... Да си я оставиш на шкафчето. Може да отвориш. Това. Да отворя? Има за отваряне? Да. Да не е часовник. Часовник ли? Не. Заключвай. Заключвай. Това има форма на гиричка, но не е гиричка. Свещ. Това... Не е свещ. Няма свещ вътре. Това е вазичка. Аз мисля, че спечелих, защото познах почти всичко. Но най-хубавото е, че ти можеш да спечелиш също, като си купиш ненамалени продукти този месец и получиш талон с 20% отстъпка на тапети, фототапети, стени панели и зелени пана за месец януари 2026 година.